Здравейте, приятели на тренировки със собствено тегло. Зима е, студено е навън, а основният период за това време е да тренираме крака. Така че днес съм ви избрал 3 упражнения, с които ще натоварим долната част на тялото, а именно краката. Първото упражнение ще бъде римска тяга на един крак, като имам, разбира се, вариант, в който го изпълняваме лесно и вариант, в който натоварваме повече и се изпълнява по-трудно. Сега ще покажа римска тяга с един крак, сумоклек и напад. Така че това са 3 упражнения за крака. По 20 повторения изпълняваме, показвам ги и се връщам да ви обясня още някои неща. При изпълнението на римската тяга на един крак трябва да спазим следното нещо. При стъпването назад, това е лесният вариант, трябва да докоснем земята, крака да е прав. Редуваме ляв и десен крак, като опитваме максимално да изпълваме коляното. При трудния вариант повдигаме задния крак във въздуха. И така изпълняваме по-трудното натоварване. Следващото упражнение е сумоклек. При сумоклека трябва да докоснем с две ръце петите от вътрешната страна на краката. Имаме лесен вариант, в който само клякаме, и по-труден вариант, в който имаме изпълнението с подскок. При третото упражнение, напада, правим следното нещо. Стъпваме в напад и докосваме пета с две ръце. Редуваме ляв и десен крак. Важното при изпълнението е да запазваме прав ъгъл в двете колена. Това е лесният вариант, а трудният вариант е отново с подскок. Не забравяйте, че всяко едно упражнение има по 20 повторения. Редуваме трите упражнения едно след друго и работиме 8 минути без почивка, или почивката трябва да бъде максимално къса. Тренирайте редовно краката, защото те са основата на вашето тяло и ви носят цялата останала част. Трупа, ръцете и всичко останало. Така че тренирайте редовно с мен, Ангел Караиванов, и с тренировки със собствено тегло, по всяко едно време, на всяко едно място, с голямо желание и постоянство.